Цялата философия е това сега. Аз малко ще слезна. Всичко е пуснато, е тук от това малкото прозорче се вижда, верно, че висти. Така. Просто си следи, е така въртиш наляво надясно. Аз съм го нагласил, само е така лекичко са бута. Е, сега след малко ще слезна за 5-10 минути долу, защото няма кой да снима. Аз добре. Трябва да огрея и тук и долу, пък трудна работа. Добро времето ли ще дадеш? Аз ще дойда след 10 минути, аз ще слезна от тук. Трябват ми точно 6-7 кадърни снимки. Значи, ела тук сега. Виждаш ли горе-долу е тук, що годи? Да, как да, идеално е. Супер. Е така, върти сега сега като би Йотов. Върти да съвсем лекичко си побутваш. Следи ли нещо и да изпуснеш се. А, така. Е, това е цялата философия. Добре. Слизам аз на борт. Окей. Hola.
Удар. Baby. Давай. Барни. Thank you.
Давай. Айде! Борня. Добре. Супер, благодарю ти много. Ти фана тука два гола. Да. Велко е вкара там, нали? Да. Защото аз бях там на другия гол, но този. Да, много хубаво става. А Филип му е даде. Майч Филип. Филип беше, аз видях, че той е такова 9 номер. Айде, чао, благодаря ти още един път. Thank you.
Да, да. Къде е тази мултимедия? А къде се прибира това, аз не знам. Добре, добре, хубаво. Един на един е, да. Да, хубаво.
Господин Петко Цонев. Точно така. Точно така, на поста, който предния път ти седя. О, идеален си, значи. Аз намерих едно момченце да снима, така че си свободен. Да, тък му сега ще свири краската на минута. Хубаво. Oh!
Нормално. Какви резултати ви говорите? Един на един. Надо във форма, а? Да. Тоест мъжете трябва да... Това е там. Той аз мога да ходя, ама... Не, тук... Кикито срещу. Да през някакъв към вора срещу опт. Да. Остава, не. Това е тази програма. Снимки штракна ли има? Да, е... Там, фана. Да, то. Ми, физиономия ще го кажа, кой е, малко по име не мога да чета. Ще ли го питам как се? Добре. Вързах да не го задържам. А, ама долу ли някой? Той от нас ще, ама от група, не, не в групата, и викам я. Той от 2-2, ама. 2-2. А, злати. Браво, ме! Много твърди влизания взеха стат. И ти вчера на нашия мач да знаеш какво беше. Три червени картона. Да, бе, той ми каза. Каза ли ти? Два наши и един на Маричка. Да не е табака. Не, бе, табака го знам. От Марко май дойде това момче. Сега. Може Веско. Да се лъжи. Не мога да, да знам. Иди мъничък. Да. Но, много разбрано детенци. И услужливо. Весел. Ми усмихнат. Весел. Ми усмихнат от лъчезарно детенци. Детенци. Да, да, ми се сещам. Веско той беше тук в Лопто. Учили в школа сега сега. Аз между другото не съм видял какво снимал, съм снимал да ти кажа, ама... Аз между другото не съм видял, че надо да... Кой, кой мач си? Тук е Лопто. Не дай го първи глупости там. Анализи. Изкара за учените на Левски всяки сподобства. Това да ти събират в кръг. Това на голината си го изпълни. Е, че махнеш лука, няма за че. Имат, имат. Три. Пини. Четири. Чакай, това става. Кой бе? Петя. Допинча. Де да го знам. Закъде, бе? Поножки, бе. Щеш ми вярвай, нищо не мога да видя от това слънце, какво снимам. Снимам нещо, ама какво? То винаги е така. Минали път.
6-7 снимки ще се измъкнат за статията, трудно, но се получи. Аз действах така по най-бързия начин, отдава. Чай да снимам. Нашо, нашо. Тука, еми. Ти пред? А, веро, че бе път гах, така, защото... Да, да. Защото аз тогава 4 мача снимах още и не помня вече. Кой снима пак? Би 2-2, примерно, ония ден. Дербито вчера 2-3 с Черноморец. 19-ките. А от те, все скат помнят, 0-2 май. Вече не помня, но 0-2 май беше. Да ти кажа, равностоен матч беше, не заслужавахме да загубим, но... Е, но ние просто са вкарали положението. Те сега паднаха във Варна 1-0. Те са взели данните и вискалите. Не знам кой са взели. Това е по-лазов, бе. Ето вече директор. Не знам, не е ли ми вичам временно? Е, що временно, а той се върши добре работата. Не е върши. И в сравнение с предишния е направил разликата... Да, разликата е тук, от пода до небето. Има доста разлика, то положително. Не, така. Кой не? Кой Райко, бе? Ауф. Кво? Септември едно момче, той беше тук в Лук. Те бяха дитци, аз септември. То май има и дитци в септември, да ти кажа, защото на този турнир на Христо Бонев дед беше миналата година. Не бяха с... това. С емблемата на септември, ми с емблемата на Дит. Водът, не знам, Дит ли са водят, септември ли са водят, не знам, обаче... Няма днеска, а? Тука беше, бе. А, тръгнал ли? Ми, да ти кажа, не следа. Тука беше. Той ме е господин Крич. Тука беше, ама къде? Той вика, че Йоската трябва да пази, не Йоката. Не мога да ти кажа, аз нито ги следа, нито нищо. Защото той, нали, ме тренирава на танк. Той във своето даска, бля. Това е класно.
Много такива кофти влизания. Ще го махнеш ли тук? Не. Как не? Не мога да се махна, трябва да се изгуба 2 часа да го махна само. Трябва да го преработвам това, за да стане необходимия формат за качване в системата на BFC. Това е час и половина. И още 45 минути да се качи в системата на BFC. Повече си играя, отколкото да снимам матч тук. Ма така са го измислили. Отивате целия ден. Аз, примерно, над вечер, като се прибера, седна. Това пусна го да се правя, ама... Защото тая камера не снима в MP4. Ако е някоя камера в MP4, е... Ма пак, защото не мога да качиш два файла първо и второ по време, ми само едно. Така че пак трябва да ги сливаш. Ако ти е някаква камера с малко батерия. Да ти нали спираш на по-време? Спираме, защото скъби батерията. Особено за 19-ти това няма издържи, ако работи и по времето. Така че аз не си я правя експеримент. Така ли че го преработвам това матч? Право, Райко. Така че мога да е тук това човек. Тук май май. Не, там май защитата. То май с лентите е. Райко. Той е на това паса, казаха браво Райко. Кой ще от твоя клас тук? Мирито Паскалев и Дани. И яд беше. Яд, да, той тръгна. Сутринта, защото сутринта бях на 2007 и 2008. Хладно е, човек. Боже, ти си целия ден тук си го прекарал. Те са на това, на 60 класно там. А. Те хубаво, че са там, защото иначе... Ида за 5 минути, седа там до 15-20 сутрин. Изнерви са матч. Тъл Софианци никога не е било. Май ще трябва да изгонят някой, за да се спрат. А ти да изгонят. Но с цял ден си мисля, че сме неделя. И аз? Правя сметка, ако аз това е така. Дело ми, защото трябва да заболя кархода. Утре Пасалевски и Ботев. Ботев е нас. И тях трябва да бъдат. В колко часа играете? 2:30. Оле. Аз ще ходя и аз ставам към 12. Той главен ще е това, да има краска. Нищо не ми говори. Един беше с голова, аз върхам. Беше ми тренирал в Марич. Защото сам си обидете, че аз нищо не разбирам. След това мога да го направя на машина. И не направя, имахме възел за 3 мача. Сега да.
Antonio Adams. Да, беше поздно, сега се поправя. Зимата е. От зимата. Е, то сега се почна да го правя. Валят си. Поливани. Къде тръгнем? Не е ли дал картон? Един, два даде. Той си от Пловдив идва редовно гледам. Нали е селекционер на 2-2 национална? Да, еми той има някой тук, къде 2-2 играе, така че... Примерно Смиляна. Няма ли някакъв къща нещо в София, тъй като селекционер? Еми не мога да ти кажа. Той нали в ВОК София играе, ще го има там някой, да я знам. Аз поне помня, че в ВОК София ма играеш, пък преди това къде е играл, да я го знам. Бот, вот, играл. Как извика и стана веднага. Ще живеем второто по време. Съм... Това трябва да е. Как жълт картон е? Как жълт картон е? Съм нормален ли е? Защо жълт картон само е? Тъмън ти казах, че не бях записал нито едно положение. Втората по време. Кога? Някакви интересни? То почти няма. Той, виж къде е излезен, виж къде го повали. Ако беше последен защитник, ще го сгони. Да.
Минута, това 47. Смятам да правя репортаж, между другото, не бих казал. Днес съм по-свободен, ама. Ми репортаж, видеото да го нарежа и в тези моменти голове, спорни моменти такива. Защото също си играчка. Защото днес съм по-свободен, обаче утре какъв хуй ма чака. Що? Чакай само да мине това. Утре сутрита 10:30 трябва да снимам матч. Кой е това? 2005-та играете. После трябва да отида. После трябва да някакси до Коматево, където играят 2004-та, имат дерби там. После трябва да се върна до нас да гледам матч, защото мъжете играят. Да. От 4 часа. И за финал от 7:15 на гребната играят 2:06. Значи, Тракия, Лаута, Коматево. Ще се върна. Ами аз да си взема кола, аз пак ще дам луди пари. Да, да, да. Ма поне по-бързо ще. Е, нали го гледам да не гледам с колата. Не му правиш известно време проблеми и сега през месец нещо. Сега пак нещо е ходи да я оправя. Да, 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 да. И дава пари, това са пари. Е, глоби такова едно да си плати, като такова пак са излишни пари. Това цялата работа е... Как се хвърлят, как се мятат тия хора. Цикавам се, измача половината... Половината ще са контузини. Айде сега. Ай. Засада, засада. Много, много се забави там с Миляна. Трябваше веднага да я пусне. Но не видяхме дали са в засада тя. Няко, ние се върнаха, 4 човека се върнаха. Така един на един ще остане май. То съдята свирката ли се държи, да? Това е жълта свирката. Спири... Викаш картона под ръка си го държи. Не бе, май свирката това бе. Да, да, да. Да, да, мислих, че е картон, защото... За първи път виждам така жълта свирка.
Симулация? То са стори като фал. Не видях от тук, не знам. Танцпът мисля, че е фал. Ми сме възможно най-далеч. Да. Кефи, ма как им вика чисто, па те сега значи се ръбат. Mm-hmm. Това е едно положение, това е по-интересно. Само две положения през това. Това обаче са удари лошо техния. Това ще го запиша.
още един интересен момент. Да. Малко куриозен. Мръдни малко. Че ме ходи. Айде пак. Дай, доктора се върна. За една минута. Не, няма една минута. А, его Жилко, бе, там е долу. Да. Знам по лобата. Това е било едно време вратар на Остата, а? Да. Кога? 2010-та, ма, някъде. А, то значи не е. Ама... Какво там нещо, контузия или какво има, не знам точно. Да, защото е млад, чудих. Кога е бе. На 3 сини. Да, то някакви един път за операция ми разпреш, че спрял на колената или къде. Сигурно е това нещо. Тук да се стане това да го дигне по-нагоре да си. Не е хава. Защото е тук и тия мрежи пречи, така ги нямаше. Трябва да си или края си знал. Една тя късна драма, гол и край. Представаш ли? Никак нищо. А? Няма да се очуди. Куда не ги става? Ето го! Ай, вземи се, Майл, ай, вземи се!
Кой вкара обаче не видях. Аз не видях, май поскарах. Това ще го пусна със звук на репортажа. Възикал съм, а. Zafi gidiyor. Это уж видно, ты выправишь. 4 часа и 4 минуты. Да. Ну, сколько времени ты отправишь? Сверху, я знаю, масса. Най-лошо, что нямам... Най-лошо, что нямам таймер на камеру, а не могу виден. Я сам я брал почивку, я тебе кажу, но... Останавливай, не видях. Не излезно так. Thank you.
Гледа се шторника. Не, сега ще видя като кача записа колко е излезно. Но... Удар! Арио, сосед!